То се случи към 18:40 и няколко минути за ужас на Роми, защото бебето е везни. Не е Скорпион. След 19:20 щеше да е Скорпион. Ива, както виждате и на снимките, беше ужасно смела, борбена до последно. Постоянно усмихнат. Да, но миличката... Много упойки има. Но доста упойки. Аз бях зад паравана до последните мигове, при започналото раждане. Ти си чу и трудните моменти. Абсолютно. Хлипах, хълцах, плаках. Тя накрая каза, че е станало много вече мъчно. Помоли ме да изляза. Моментално я послушах. А, мъчно е за теб. Ох, милата, има тя до последно. До последно има съгласие в сърцето. И за мен лекарите ме поставиха на огромно разстояние от родилното. Аз, разбира се, не ги послушах. Да. Върнах се и в един момент чух плачи. Почнах да се чудя, Боже, сега това моето бебе ли, понеже те са някакви родилни зали. Да, една от друга излезе един човек. Аз пък, извинявайте, удобно ли да ви попитам, дъщеря ми родила? А, да, честито!